Няма глупави закони, но има закони, с които ни правят на глупаци. Ще започна с измамата. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Първо искам да обясня, че да си продаваш гласа е изключително глупаво. Трябва да си много глупав, ако си мислиш, че някой е готов да ви плати 100, 200 или повече за гласа ви, а той не си е направил сметката. Той си е калкулирал този разход и утре ще бръкне във вашия джоб и ще ви вземе поне 10 пъти повече. А сега ще обясня защо този закон, който ни натрапва до съдната сентенция при всички избори, е нещо, което ни прави на глупаци и обслужва единствено хората, които пазаруват гласовете. Ще започна с факта, че България по Конституция е представителна демокрация. Гражданите на България избират свои представители, които да управляват от негово име. С други думи, ние избираме хора, които да управляват така, че да се защитават нашите права и по начин, по който е в наш интерес. А кой определя нашия интерес? Интерес, който искаме да заявим чрез нашия представител. Ние си го определяме. Това е заложено в правилата на самата представената демокрация. Аз определям кой е мой интерес и избирам кой ще го защитава в управлението. Това, че някой е глупак и го прави за 100, 200, 300 лева, не означава, че той нарушава принципа и правилата на представената демокрация. Той просто е оценил своя интерес на толкова. Да погледнем от другата страна. С какви мотиви е взето решението, че купуването и продаването на гласове е престъпление? Целта е ясна. Някой с финансов ресурс да не използва този ресурс и да изкривява и манипулира вота на гражданите. Звучи логично и справедливо. Но защо закона третира еднакво глупака, който си продава гласа за 200 лева и този, който иска да злоупотреби с това? Много просто, за да бъде защитен интереса на купувача. Защото ако възникне проблем във връзка с сделката, и продавача, и купувача са еднакво застрашени. А кой би си отварял проблем с закона за 200 лева? Тоест, тази фраза е адресирана пряко към всички, които си продават гласовете, да не се опитват да играят някаква своя игра. Именно за това ни бомбардират с тази фраза през цялата изборна кампания. За да може организирано и управляемо от купувачите на гласове да бъде реализирана сделката без усложнения за самите тях. Този пример показва как ни мамят нагло под предлог, че това е демократично. А политиците, които подкрепят тази фраза, са или глупаци, или част от схемата за пазаруване на гласове.